И какво става, Пумби? Аз съм Пумба HD и това са тук моите приятели. Това е Джордж Морчи, както го наричат. Джорджанос. Да. Това е Иван Механа. Иван Вангелов. Аз съм Костадин Озунов, както ми викат. Пумба Мистър. Не, Пумба HD. И също човекът зад камерата е моят приятел. И днес ще играем кросбар, ще целим горни гради. И в центъра на това е футболно игрище в Пловдив, Което се намирате там. Сините чата. Да. И да, нека да започваме, за да не губим време. Ще играем след тази топка на Най, която е на Иван Механата. Ето, вижте. Малко. И така, аз съм първи. И така, ще целим горни гради, имаме 3 опита. Много близо беше. Много близо беше. Сега... Да, споменихме се мнението, няма да целим от центъра. По-близко. Не, по-мисля. 3 удара. Сега време пак на ред на моя приятел Тумба. Много близо беше пак. Това беше близко. Добре. Време следно. Що е? Не една. Не, Борисов, удари се. Чакайте да видим сега на зрителите къде си удари топката. Да покажем на зрителите. Тук са удари. Така! Които са пари за горна и за странична, така че имам... 1-0 за Тумба HD. Пумба HD! Добре, Пумба, извинете. Добре. И така, сега батники. И много близко се размива. Както виждате, топката отиде на почти на другия край на игрището от този силен удар. Абе, Иванка Механата, изчезва от там. Така. И още един опит. Последен опит на батники и започва Иван Механата. И той се ядосва. Ще се върна. Иван Механата започва. И той успя! Гредата! Така! Свършим равни и ще играем на... Ако оцелиш сега в тези. Страничната греда. Топката за малката... Няма да лоиш съди. Аре, просто би. И добре, той ме разсмял. И добре, накрая сме аз, HD и Иван Механата. Да, аз съм първи. Ако играхме за странични, отивам. Последен опит. Вижте красивата топка, която е лека за удари. Затова Иван вкара от първия път. Не вкара, по-точно удари горна града. И котството не успява. Сега ще видим Иван. Ред е на Иван Механата. Изпуска от първият си удар.
странична града, бе! Иван Механата. Последен опит на Иван Механата. Дали ще има още довършени... Ей, сега ще... Ето го и... Николай, който се легави. И вижте го Иван, колко е бавен, отива да вземе. И добре. Сега... Защото може толкова хлеб да продължи, не знам колко. Може, ако искате после да бием дуспи, ако пак сте равни. Да. Добре. Да. И Николай ще намери. Аз ще бъде вратар. Ако бе? Айде. Така, сега... По три, бе, Николай! Близо до страничната града, но не играем в странични гради. Така, сега Пумба ще спробва с боцата. Не беше толкова близко и сега ще видим Иван. Много близо! Много близо за Иван Механата да успее да удари горната града. Иван се засилва малко. Удря! И пак много близко. Последен удар на Иван, да видим какво ще направи този човек. Дали ще се доведе до дуспи. Пропусни, бе, чули, надъхам се да пропусне. Чули, ти си най-великият пустар на света и пропускаш, чули. Сега Иван да видим какво ще направи. Последния си опит. Дали ще успее. На този грозен стадион! Странична града. Ако искаш да се върнете на записа странична. Странична града. Сега отива нашия велик вратар на врата. И така, ще пием дуспи, бат никой ще пази. Много близко! Много близко! Ако не пропуснеш, ще оттрепай. Жалки! Пропусни! И това е спасяване на великия Николай Пранджиев. Маци! Маци! Тихо, бе! Маци! Така, шансовете на Коцето. Да видим какво ще направи тук Коци. Да виждаме по-близо вратата, дали е влезнала топката или дали Николай ще я спаси. Вижте. Продължителността! И това е гол! И сега, ако Иван пропусне... Видяхте от какъв ъгъл ще вкара голът? Точно от тук влезна топката. Така, пак се връщаме с Иван Механат. Иван! И това е спасяване! И Пумба печели! Вижте как се кефи фенът на Байер Мюнхен. Като говорим сега е сряда 16 и днес ще дават реванша Байер Мюнхен Арсенал, Байер Мюнхен Юве, извинете. И Арсенал А по бичи вие ще може да гледате Байер с Арсенал. Добре, така и дами и господа, това беше всичко от нас за този клип. Нямам да ви е харесал. Ако искате, може да върнете назад, за да видите дали Иван наистина е оценил странична града. Ще мухнеш ли малко говоря, бе? Човек.
Може да видите дали наистина Иван е от Сърдечна града и наистина е била горна и той трябва да спечели. И надявам се да ви е харесал. Абонирайте за мен, за да станете Пумба. Харесайте, за да станете Пумба и коментирайте, за да станете Пумба. И вие сте Пумби. Чао!